Пречиствателната станция за отпадни води в Стара Загора вече 4 години осигурява качествено пречистване на градските отпадъчни води, съгласно Европейската директива за пречистване на градски отпадъчни води. Пречиствателната станция е изградена по предприсъединителния механизъм ИСПА и предвижда почистване на отпадъчни води за 219 300 еквивалент жители. Сега вече при нормалната работа 4 години на пречиствателната станция, всички замърсяващи елементи, химични елементи във водата като фосфор, азот, разграждането на амоняка до нитрати, нитрити и чист азот са вече в нормалните евронорми и стандарти, които са приети общо за Европа. Всяка първа и трета седмица пречиствателната станция, въпреки че притежава собствена вътрешноведомствена лаборатория за ежедневно се правят многократни анализи, тя изпраща анализи за удостоверяване на тези резултати в акредитирана лаборатория, която е в град Бургас. Станцията е изградена като част от мрежата на пречиствателни станции за подобряване качеството на водите в басейна на река Марица. Подобни станции са изградени още в Димитровград и Хасково. 4 години може да се каже, че тук на това място почти станцията върви без проблеми. Но вече към края на този 4 годишен срок започнахме от миналата година едни програми по пълни профилактики на основни съоръжения. Почистване, ремонтна дейност, хчупени елементи, много ерозионна водата в тези пречиствателни механизми, през които минава. И вече персонала е зает почти 100% с някаква профилактична дейност, която се извършва ежедневно, месечно. Най-голям проблем в технологичния процес на работа създават изхвърлените мокри кърпички, тъй като те са неразградими, информира Стойчо Ангелов. Ето защо молбата ни към всички граждани на Стара Загора е да не използват канализацията за отстраняване на този вид битови отпадъци.